Петък е и хайде с нас да оправим издутата батерия на тази 13-ка, която е с най-ниския battery health, който е идвал до момента за месеца, между другото. Виждате как минахме през калибрацията и вече сме на 100%, без съобщения, без грешки, без абсолютно никакви проблеми. Ето това е старата издута батерия, може да видите на възглавничка прилича. Разбира се, правим задължителното в Zero и то е да почистим телефона от старото уплътнение и старите лепенки на батерията, за да сложим чисто ново, така че той да бъде перфектно запечатан след ремонта и да има защита от влага, прах и вода. Ето я и чисто новата му батерия. Разбира се, връщаме всичко обратно вътре, както е било преди това. Затваряме го, калибрираме телефона, така че батерията да си я разпознае. Ето виждате, официално се калибрира и сме на 100% в рамките на половин час. Ако и ви имате нужда от такъв ремонт, заповядайте в Zero по всяко време.